Всичко хубаво! Да, още после. Айде! Крайна спирка. До тук сте си платили. Пак заповядайте и всичко добро. Хей, искаш ли помощ?
Ясно. Значи не говори с непознати. Нека да се опознаем. Аз съм Пламен, но всички ме викат Пача. Аз съм Рая. Приятно ми. Ти да не си внучката на баба Ягодинка. Тя каза, че чака гости от града. Каза, че другата седмица чака. Да, така трябваше, обаче ме изпратиха по-рано. Ти вземи колелото, аз ще взема багажа. Обичаш ли да караш колело? Да, но в София е голяма улица, така че не съм карала. Нищо, ще си припомниш. Колко тежък. Какво да правя сега? Пак няма интернет. Можете ли да броя? Пак няма интернет. Какво да правя сега? Сега тук мухите ще трябва да броя. Хей, ти цял ден ли мислиш да седиш? Не мисля, но защо си облечен така? Не ти леже го? На този празник трябва да сме облечени така и това е носията на дядо ми. Какъв празник? Хайде идвай с мен в читалището и ще разбереш. Ето това е нашето читалище. Тук тенис ли играеш? В читалището правим много други забавни неща. Ти добра ли си на тенис? Не точно. Хайде по-бързо, че закъсняваме. Здравей, Пламенчо, какво те води насам? Искам да ви запозная с това момиче, казва се Рая. Приятно ми е, Рая. Аз съм Леля Еми, секретар съм на Народното читалище Пробуда в село Майорзово. Добре дошла при нас. Днес Пламен ми спомена, че ще пресъздавате обичаи. Мога ли и аз да се включа в него? Разбира се, но имам едно условие, трябва да се облечена в носия. Аз нямам носия. Нямаш носия. Чакай да помисля. Хрумна ми нещо, чакай. Я да погледнем тази носия, дали ще ти стане. Чудесно! Тя е шита точно като за теб. Заповядай да те облека. Ти защо търпаш вратата? Ти ще почакаш малко навън и ми търпение.
Много си красива. След малко с комплиментите, младежо. Здравейте, мили деца! Днес на гости при нас е дошла Рая. Тя е дошла на гости при нейната баба на село и сме я поканили в нашето читалище, за да запознаем с нашите традиции и обичаи. Това е Рая. Здравей, Рая. Аз съм Анелия, здравей. Здрасти, аз съм София. Аз съм Вики. Аз съм Леона. А ти? Ти си малката Ана. Ние сме облякли Рая в носия, както всички вие сте се облекли, за да се чувства тя като една от нас. Хубаво ли е, Рая, тук? Да? Харесва ти? Да. Сега вземете вашите места, седнете и след малко започваме да пресъздаваме обичая сирни заговезни. Хайде. И сенита, ти можеш да минеш до Вики и Софи. Така леко. Там има място. А това е нашата баба. Аз съм баба Верка, която сега с вас тук ще хамкаме халвата, да видим кой ще бъде победител. Но това след малко, след като ви кажа няколко думи за самия обичай сирни заговезни, който се празнува 7 седмици преди Велик ден. Някога, далечните години назад, вашите прабаби, прадядовци са събирали около огнището, както днес сме се събрали ние, и на трапезата вечерна са сложили задължително питка, риба, варени яйца и местни продукти. Днес сме се постарали и ние на нашата трапеза да не липсва и халвата, защото сирни заговезни го наричат и прошка. Затова първо ще представиме прошката, а след това ще представим и хамкането с халвата. Съгласни ли сте? Да. Добре! Ама ние не знаем как се дава прошка. Как се иска прошка? Да. Добре. Сега най-малката участничка, Ема, ще стане и ще поиска прошка от баба Верка с "Прости ми, бабо", и ще й целуне ръка. Хайде, Ема, заповядай. Прощавай, бабо. Прощавай, бабо. Простено да ти е, прощавам ти, аз и от Господ. Простено да ти е. Прощавай, баба. Простено ти е и от мен, и от Господ. Прощавай, баба. Прощавам ти, и аз и от Господ. Простено ти е. Прощавай, баба. Прощавам ти, простено да ти е от мен и от Господ. Прощавай, баба. Простено да ти е от мен и от Господ. Прощавай, баба. Простено да ти е от мен и от Господа. И така, това беше искането на прошка от най-възрастния човек в домакинството. А сега ще преминем към следващия ритуал, наречено хамкане.